Здравейте на всички! Много се чудех изобщо да започна с дори едно видео, но реших да помогна, ако е възможно, на някой човек, който е в моето положение, човек, който се бори с килограмите, човек, който се бори с невежеството за култура на хранене и така нататък. Значи, накратко да ви кажа за мен, аз съм 38 години работещ, също така уча, за да изкарам книжка за автобусен шофьор и живея в Берлин. Тук работя. В момента е при мен 10 часа. След това се прибирам от магазина, от работа, напазарувал съм си и се прибирам да си готвя. Идеята ми на видеята ми е много проста. Идеята ми е да ви покажа моите резултати, тъй като ако ви кажа, че свалих 35 кг от 7 януари до днес, малко още им повярват. Ако ви кажа, че започна 170 кг, в момента бях във вторник 105, но вчера беше мой рожден ден, на 1 май. Естествено няма диети. Идеш с гости, без гости. В неделя е Велик ден, вече имам покана да се съберем на скара и така нататък. Естествено, нямаше жертва моят социален живот за диетата. В момента може би ще бъде между 105 и 110 кг. Пак ви казвам. Идеята ми е да ви документирам с видеа, да ви обясня масовите грешки, които правят хората по времето на диетата, преди и след нея. Мисълта ми беше, че ако искате някакви такива видеа, да видите нагледно как може да свалите между 1 и 2 кг на седмица, без да гладувате, мога да го направя за вас. Много е странно да говорите в един телефон и да гледаш себе си. Ще ви разбиете всичките митове за тема здравословни храни, нездравословни храни. Точно така искам да се направи спор с хора, които са срещу мен. Ще излезнем, ще покажем кой какво може, кой какво знае. Аз си правя през няколко месеца кръвни тестове, да се види моето здраве. Все още ходя на фитнес, защото не ми го позволява работата, но мисля да започна фитнес и да увелича малко храната ми. Но това, пак казвам, това ще го виждате вие. Аз не мога да тренирам кой знае колко. Аз имам Бехтерев. За тези, които не знаят кой е Бехтерев, аз имам изкривяване на граничен стълб, и то много сериозно изкривяване на граничен стълб и ограничение на мобилност. Тъй, че аз ходя да тренирам, но не мога да тренирам качествено. Примерно единият мити за нездравословните храни е това, ще им бъде днес вечерата, ще ви покажа, което е изключително малко. Това са 4 пликчета инстантни спагети, плюс, не знам дали го има в България, кварк. Това е като за две кисело млеко, ако го има в България, половин килограм. И една тайна за всяка една диета, това е напитка без захар. Това е второто шише за днес. И за тези, които трябва да ми кажа колко е нездравословно, че е газирано, пак казвам, ще си пусна кръвните тестове и ще видим как стоят нещата. При мен проблема с диетите също така е, че аз не ям месо. Както аз съм роден, не мога да ям месо, повръщам на момента. Гъби също така, не знам какъв е проблема. И така. А пак казвам, да не съм много разтегателен. В първото ми, може и последното ми видео. Ако желаете, ако мога да помогна с моите знания и моите видеа на поне един човек, то това ще бъде много добре за мен. Мога да започнем още от утре, ще се премеря, ще ви покажа килограми, ще ви покажа снимки, ще ви покажа снимки преди диетата ми, когато съм бил 170 кг, ще ви покажа снимки, когато бях стигнал 90, но за съжаление короната затвори, загубих работа, загубих малкият бизнес, който бях стартирал, загубих всичко, оттам намерих страшна депресия, оттам се отдадох на храната и стигнах, за съжаление, до 140 кг. 7 януари оправих си всичките проблеми и започнах наново. Мога да обяснявам моят опит, който имам с треньори. Имах такъв. Човек, който ми готвеше диетата, който се грижи за мен, който се оказа, че после хвърлям парите на вятъра, за съжаление. Трябва много да се внимава с темата треньори, но пак казвам, това мога да направим една дискусия.
Ако имате желание, ако имате въпроси, мисля, че ще бъде няма да бъде загуба на време да отделите 5-10 минути в седмицата за да гледате едно или две видеа. И така, прекъсвам тук, отивам си готва да ям, имам и кученце, трябва да го разхождаме много, защото сме живи и здрави, пак казвам, ще се видим, ще се чуем, ако някой има желание да го направи, да го направят това нещо, някой да има желание да го гледа. Благодаря ви много. Извинявам се за лапсусите, извинявам се, но притеснението просто е огромно притеснението. За първи път да направиш нещо в живота си на 38 години. Чао и всичко хубаво пожелавам.